24 април, вечерта, всички. Първия лайвстрим концерт на Дара, онлайн. Нека да видим едно видео, в което тя ще ни разкаже за този концерт и други прелюбопитни неща. Срещам се с Дара, защото ти предстои и твоят първи онлайн концерт. Разкажи ни кога ще бъде, къде могат да го гледат зрителите, феновете ти. Концертът ще бъде от Урбо и Жокер Медиа. Всъщност може да ме гледате абсолютно от всякъде, включително всички мои профили, профилите на Вирджиния в YouTube, в Facebook, както също така в Урбо и в тяхните профили в Facebook. На 24-ти, петък, в 8:30. Доста съм развълнувана, защото никога не съм правила такова нещо. Хората могат да гледат тези концерти абсолютно безплатно, но има и опция да си платиш билет. Смяташ ли, че можем да разчитаме на съвестта на хората и че те биха платили за едно такова нещо, когато то може да се гледа и безплатно? Надявам се, все пак е избираемо. Аз се надявам хората да уважават труда на всички по веригата, но и разбирам друга гледна точка. В момента сме в тежко положение. И не всеки може да си го позволи, дори много да ме обича. В България много често, между другото, труда на артиста е пренебрегван. Много жестоко и чрез пиратството най-вече. Наскоро си бях говорила с Димитър Маринов за права и за това как работи това нещо в България. И той е, ама вие не си ли получавате правата от дигиталните платформи? Ето аз имам мой приятел, нали той говори за негото приятел в Америка. И ние с тото не се погледахме, аз казвам, ти ли ще му кажеш, аз да му кажа? Той е така, ама хора, това е кражба, аз... Аха! Да, това е нашият свят тук. Но смятам, че хората все повече се отварят към това да си плащат за музика. Как се чувстваш сега покрай това извънредно положение, с тези всички мерки, маски, срещаш се с близки хора, не можеш да ги прегърнеш? Честно казано, не ми е много сложно, лично за мен, защото аз от преди извънредното положение, може би 3 месеца. И такова усетих едно, че искам да седи просто вкъщи, да си бъда със себе си. Аз правя абсолютно същите неща, с изключение на това, че капките са главният приоритет в момента, който имам като задача. И това ми помага реално, защото доста репетиции имам около тях. Тази седмица с корейския, което е нещо нереално за мен. Знам, че ти си много близка с твоята майка, с твоята баба. Липсва ли ти с контакта с тях? Ти живееш всъщност, може би, с майка ти? Живея с майка ми. А с баба ти какво се случва? Чувате ли се? Тя се седи изолирана, което е малко тъжно, защото на Великден винаги обичаме да се събираме. Иначе да, ние с майка ми живеем заедно доста дълго време вече. Аз по едно време живях сама. После тя се появи в София и всъщност тя започна да шие различни неща, които заедно сгубяваме. Аз правя дизайн на тя ги шие. И сега даже много интересно за този концерт в петък. С нея двете седяхме вкъщи и се консултирахме с моя стилист Цеци, понеже тя е народна танцорка, много добра. И решихме да направим един костюм, който е инспириран изцяло от народната музика. Защото за мен концертът е нещо по-специално от всички други концерти. Най-малкото, че ще сплотим доста семейства по този начин. И за мен е важно аз да покажа любовта ми към нашата музика и култура. А любов по време на пандемия? Няма такава. Няма. Любовта ми отива само за фенове. Се случва обаче с хората, които нямат дълги връзки. Преди извънредното положение. Това си го мислих. И какво се случва? Тъмън да... Да, станат нещата. Стане... Извънредно положение. Не, ще кажа това, че флирт е много добро нещо, така че може да изкарат още няколко месеца. Така. Дара е един от примерите, в които нали, хората казват, ей, какво сега, поредната звезда от телевизионен формат, нали, млада, секси. В един момент това, че участвайки в капките, тя показва дори на тия хора, които са били скептични относно нейните възможности, че тя е наистина една много добра певица, много талантлива момиче и много сериозен изпълнител. Да, макар на тая съвсем крехка възраст, аз знам тя е около 20. И тя е много артистична. Да. Наистина, всичките тя неща. Въплащава няколко... Да. Как е артистична, я да видя? Експресивна, артистична. Тя е много артистична. Изключително пошла такава забележка. Моля ви. Аз, другото, във връзка с това, с нейния онлайн концерт, и тя каза, че нали, има възможност евентуално да се заплати някаква, предполагам, символична сума. Да ви кажа, аз го подкрепям това, колкото и да е трудно за хората в момента. Така, преди време Мариус Куртински си пусна черното пиле с една не особено висока цена. Ето и тук ще има такава възможност. Художници в момента, и то доста
доста добре продават онлайн картини. Те се обединиха в една група. Разбира се, че не всеки може да го направи, но който може, това наистина е подкрепа, защото изкуството е много важно. Знаеш ли, че дори в времената преди тази дистанция, тази изолация или в разни страни карантина, имам приятели артисти, които са пътували да изнасят своите шоу-програми в Европа и в Щатите. Случвало се на местно ниво, когато отиват, да разберат, че реално няма никакви продадени билети. След което те са правили какви ли не фантасмагории, за да поканат хора в кратък период от време. Накрая казват, всички влизат, ако ви хареса шоуто, играете на шапка. Нали, поиграем на шапка. Да. Нали, всеки после да остави нещо в шапката. И дори се е случвало, повече. Това оставеното в шапката е повече, отколкото ако капацитета е разпродаден на мястото. Това ми напомня на Пеню Пенев и стихотворението му за 20-те стотинки ли бяха? Да, колко бяха стотинките, които били повече в касата. Да. Добре, нека тогава да ви разкажа нещо много любопитно, защото от днес до неделя започва един онлайн фестивал, първия по рода си такъв. Изключително много артисти. Ще има много неща. Концерти, театър, готвене на живо, лекции по всякаква тематика. Много-много неща. Аз не мога дори да ги изброя всичките. Това е това всеки един час на живо ще се случва всичко онлайн. За някои от хората ще бъдат изградени сцени, други ще се включват от домовете си. Точно така. Mm-hmm. Това е, което виждате. Вирус онлайн фестивал се казва. Можете да намерите програмата в социалните мрежи. Вирус Фест е профила, където можете да запознаете. Хубавото е, че абсолютно всичко е безплатно. Но, ако решите да подкрепите творците, Китодар ще участва. Да, нашия любимец. Можете да оставите суми, които са споменати там и те са доста символични, но все пак там има от 2, от 5 лева, абсолютно символични. Прекрасно е това и защото ти говориш за много артисти, които и не само артисти, които ще вземат участие в това. Тъй като в видеото видяхме Дара, която в разговор с Димитър Маринов разговарят и за авторското право. Ето, ние вчера казахме, че е Световния ден на книгата, но вчера е Световния ден на книгата и авторското право. Авторското право, когато говорим за интелектуална собственост, за такъв вид продукти, като че ли в България все още не е достатъчно добре уредена. Да, ние познаваме всички адвокати, които се занимават с това. Заки беше при нас тук на гости на панела. Но като че ли все още има някакво такова схващане, че изкуството е безплатно. Нали? Че всичко може да се изтегли, че всичко този труд няма такава стойност. Това не е така. Това е така. Не говорили сме по този въпрос, обаче искам да кажа и нещо друго, което според мен е ценно за творците в момента. В сутринта слушах едно интервю на Вежди Рашидов и съм напълно съгласна с него, че понякога трудните ситуации действат изключително благотворно и стимулиращо в творческо отношение за творците. Помислете си майстора по време на Балканската война, какви рисунки прави. Пикасо с неговата Герника. Да си спомним Герника, да. Колко писатели създава по време, че Хемингуей, по време на Гражданската война в Испания. Смисъл, този период, тежък и труден, може да бъде изключително благотворен за създаване на забележителни произведения. И още нещо. Творците започват да правят и други неща, примерно, които не са били толкова характерни за тях. Ето Гери вчера ни разказа с колко много неща започва да се занимава. Тук на този фестивал, примерно, Димо от Пив ще чете приказки, нещо, което не е характерно за него. Мадлена Алгафари ще чете приказки за възрастни път. Така че много... Хората започват да правят и много... Ами Дара има идеи за туалети, които Добре, Анди, ти някакви идеи? Идеи аз имам, но идеи, дами и господа, имат и нашите зрители, които направо се съсипат да ни предизвикват и да ни задават въпроси. Това първи въпрос е супер. Да, Илян, каква боя за коса използва? Това е жестоко. Същата като на Юли. Както виждате, дайте един близък. Тук Анди наскоро, откакто станах на 30, видя, че снегът в косите ми вали. Да. Няма как. Но, сега, нещо по-сериозно имам към теб. Така, just долна черта, Хриско, долна черта, 17. Предизвиквам Илян да направи 10 лицеви опори в ефир. Сега, човек. Той сега беше на акнета на Козунаци, рожден ден. Защо? С една ръка, нали? Защо? Глупости сега. Не си загрял нищо. Ей, гледай, какво става. Предизвикателство от зрители. Браво! Стига, не се мъчи. 8, 9, трябва и да говориш, стига, 10. Браво! Така,
следващ, който влиза... Ти си виц, нали? Не, Крис, чакай. Така, не, момент. Търсех за Криси, чакайте и Криси да я погнем. Къде беше Криси? Криси, теб те предизвикаха да дойдеш с Анцо. Къде е предизвикателството? Някой трябва да ми подари и то официален. Някой да изпрати по... Да. Абсолютно. Погледни с какви бижуе ти искаш Анцо да сложи да на това бижу. Някакси виждаш ли Анцо? Ти трябва да... То предизвикателство, предизвикателство, но стилът не бива да се нарушава. Въпрос към Гала от Мики Боб. Ако не беше тръгнала по телевизионния път, с какво щеше да се занимаваш? Ми, не знам. С какво? Сигурно щях да правя нещо с глина. Така ли? А пробвала ли си на Буново? Това е наша шега, няма да ви я казваме, да. Но не, обичам да мисля си, че бих станала някакъв гранчар, нещо. А пробвала ли си нещо такова да правиш или на случайен принцип? Не, просто ми харесва. Просто ти харесва. Глината на Буново е особено жива някак. Жива, жива. Глината на Буново. Да. Да. Еми, ще моделираме глината на Буново. Фото е. Да. Ицко Мирчев ни пита, здравейте, искам да попитам, ако си хванете златната рибка, има ти едно желание, какво ще е то? Да го изгоним този COVID. Край всичко да приключи. Съгласна съм с това желание, нека общо. Да ми даде вълшебна пръчица. Оттам затък ще имам безброй желания. Ти си поискал да имам още 100 желания. Еми, ето бе, вълшебна пръчица. Как я измами? Представях ли те златна риба? Зевчето, тя ти каза да няма за нея въпроси и ти нищо, защото всички са свързани с това, което тя не иска, нали? Питат за гаджето, някакви такива неща. Тя няма питай. Еми, що не питаш? Питай за гаджето. Да. Следва един анонс за твои любими хора. Трябваше Ева да отговори. Какво? Защото след като на Великден Мари прави масата, сега естествено е мой ред. И ще видите снимки, ще решите коя масата е по-добра. Така че оставам. Мария има за бобо, между другото. Не знам за това. Мълчиш, не е много добре работата, обаче. Ние пък сме много красиви и това ми е подаръка, между другото. Ти си красива, като за нова година от децата. Айде, скоро ще видим. Супер. Сладките, те след малко се включваме. Джуджи да ни разкаже, казах и, че ще извъннем, да ни разкаже за това как е минал рождения ден. Знаете, че вчера имаше рожден ден, малко преди това Велик ден. Много хора празнуват в това време, много мемета излизат с всевъзможни с хората родени по време на изолацията. Много смешни неща има. Приятелю, чуй годините. Има своя дом и своето рамо. Всеки има своя път.